Горе на черешата продължаваме. Показвам етап 3 в боядисването. Така го правим на този обект, на всеки обект го правим по различен начин, с различни бои и 1000 щуротии. Така, показвам как се нанася грунда. Задължително осветление за начинаещи. Както знаете, ние снимаме видеа за който ще си го прави сам. Затова взима си един фенер 100 вата, вързва го на един кол за боядисване, слага го тук на стената и гледа какво се случва. Всичко е изтъркано. Минаваме грунда, ако има някаква поправчица, правим и минаваме на етап. Кой е бативоля? 4. Грунда. В началото обясних какво се случва с него и сега почваме да караме. Караме от средата нагоре и надолу. Варака. Металната част на тука, тази част нататък. Накъдето вървим. Ето. Де факто натиска да остава на нанесеното. Ето. Минаваме още. Тук съм с малко колчи, защото няма място. Лампата задължително и гледаме. Ако има някакъв буклук, боята е прицедена, грунда всичко, стремим се да не оставим никакви черти и работим бързо. Не искаме тази част да изсъхва. Работи са бързо. Ето го. Това е. Ще се включим от латекса от част 5-6. Хайде. Четворката на Блейд.